Здравейте, Майнкрафт. Сега ще играем Майнкрафт. Това ще бъде първи епизод. Хубава полянка имам. Ето, че нямам нищо. И почвам. Ще уби малко прасенца. Копен. Мрила. Къде са? Сега бягай. Ай, прасе. Те спроси са много слабо, бе. Айде най-накрая. Те не остане. Аз се разберем. Сега да видим какво ще направим. Дърво. Мога. Две дървета ми стигат. Колко да започне играта. Дай ми го, Мага, последната ми удари. Направим нещо от този род. Чакайте малко. Ще го направя по-нататък, че винаги си губя къщата. Някъде тук ще го направя. Или пък къде. Тук. Ще направим под земята, докато сме тук още. Като е светло. И аз забравя да направя чек. Направя отпад. Стир къде? Коя лопата бълнувам, аз не знам. Копая и пак копая. Много. Аз ще направя първи епизод само къщата. И ще почна втори епизод пак. За да не са твърде големи. Това май ще бъде. Къде първоначално това ще бъде къщата. Ще бъде мината. Да има злато. Те диаманти. Малко съм без торча, ама много гомко е. Нали виждам? Малко кирката се щупи. И ми трябва запалка. Може да направя запалка. Апа. Хубаво, че още светло може да направя неща. Хубаво място. Прасе. Чакай ще направя един меч. Така, първо е кирка, най-важното. И сега. Нямам лопата. Всъщност ще ми трябват малко клечки. Так,
се правиш и меча. Разбира се, че така. Се трябва меч и зомбите съм вечерта. Може да стрепим, пък кой знае. Аре, бе. Какво е този буко си ми даде, бе? Ама, дете, прасета нещо ще гласне. И си ли? Те какво правят, бе? Те няма се разберем. Давайте сме нещо. Атака. Мерси. Како имаш още едно? Къде падам си, бе, мага? Аман де, стегна. Падам, умирам, някъде тук, знам тази себе, къде си? Тук. Така ще се взема, ама като не ме слушаш. Друго пък е. Санки 2, няма да се оттарагаш така лесно. Сега къде ще бях? Май там горе. Винаги се губя къщите, не знам защо. Станало ми навик вече. Май там горе. Америка, искаш сега. Сега ще направя една печка. За да си... Сега видим какво да свърля да гори. Това не гореше. Май. Не, това не гори. Поне още съм про. Така, прасета свършам. Ще ги идем сега. Ще направя една врата. За къщулка там. Защо не ги правят така? Уж. Гледай. Врата ще бъде. И до сега това ще бъде първи епизод. Май, да, още една монта. Хайде сега. Са обилни праси и се свърша. Даже две. Или пък едното, или пък двете. Дай трите. Праси, няма да ми вики. Едно, две, така. Той нещо ми дай ти буклук. Още три. Тях няма ги убивам. Дай следващия епизод да ги отрепя, че май много се оказаха. Чао.